Моето голямо семейство, епизод 1. Къмпингът. Си-Джей. Да, Кен. Колко стана часът? 10. Защо? Вярно, забравих, че имах работа. Доскоро. Кен, накъде така? Кен! Накъде отиде така изведнъж? Миличка. Да, мамо. Чуй, имам да ти казвам нещо. Да? Така, нали знаеш лагерът, на който сестечките ти ходят всяка година? Да. Тъй като тъкмо лятото започваше и видях, че ти постоянно седиш на телефона си. Да. Реших да те запиша на лагер. Ей! Какво? Това не е истина. Напротив, и ние ще те закараме там, заедно с сестричките ти, в един. Така че започвай да се приготвиш. Мамо, нямаш право, скъпа. Започвай да се приготвиш, че ще прата само по тези дрехи, ще седиш с тях. Тръгвам. Чакай. Къде ми е телефонът? Да, реших да ти го взема, докато си на лагер. Какво? Но с какво ще се обаждам? Нали, да ви чуя? Първо, за да сме сигурни, че ще се обаждаш на нас. И не сме. Там има домашен телефон, можеш да звъниш, нали, такъв телефон, където е на стената. И за да съм сигурна, че там ще се забавляваш без телефонът си, мила. Започвай да се събираш багажа. До скоро! Ето куфара, сега се качим на горният етаж, за да видим какво си взема от нещата тук. Тук ще си взема китарата, за да посвиря. Мама няма да ми да я взема лаптопа. Ще взема камерата, за да запишем хубави моменти. Ще взема и тази книга. Да, от нещата в стаята ми очевидно ще е това. Сега варете на обувки и рокли. Да ти знаеш ли за това? Да, мила, ние с майката дори аз го предложих. Какво? Трябва да взема дрехи сега. Този вентилатор тук. Ще сложа тази рокля. Искам да набутам вентилаторът вътре. Май няма да се надяваме да стигнат. Готово. Минем към обувки. Се надяваме толкова обувки да стигнат. Ако не, май ще ми пращат с самолет. Готова ли си, како? Да, остана само да си избера туалет, с който ще пътувам. И мисля да се преобуя с някои от тези обувки, които сложих вътре. Да, почти съм готова. Окей. Ето така, вече съм готова да отида в лагера. Кемп. Как беше? Кемп Рок. Кемп Рок, вярно. Аз го помня на Кемп Поп. И да. Добре. Ще стане бавно. Хайде, скъпа, всички чакаме теб. Да, качвай се. Окей. След един час път по магистралата, семейството пристигна в лагера Кемп Рок. Добре, отговорничката трябва да е във всеки момент. Здравейте! Аз съм отговорничката Цвети. Вие, т.е. не отговорничката, но управителката на този... Сещате се какво има предвид. Тази, която ще е вашият отговорник, точно така. Така може да скажем. Здравейте! Здравей, Стейси! Здравейте, госпожо... Здравей, госпожо Цвети! Здравей, Челси! Здравей, госпожо Цвети! Ти най-вероятно си новата диджей Си-Джей. Извинявам се. Здравей, Си-Джей! Като гледам, имаш китара. Свириш ли? Да, свиря на много инструменти. Страхотно, защото в нашия лагер Кемп Рок обичаме да се забавляваме и да пеем. Всяка нощ край лагерния огън. Дори си организираме конкурс. Страхотно, ще участвам.
Ах, какъв чудесен лагерен дух. Благодаря. Така, добре, аз ще тръгвам целувки. Целувки, мамо, целувки, мамо, целувки, мамо. Добре, аз ще ви поема, ще ви покажа. О, да, и ти си записана Оно. Какво е Оно? О, Оно. Ами, така, както са вчера си с Стейси, те са малки. Ти ще отиваш и примерно ще им помагаш за наятите, как да чият, нали, така нататък. Ти ще си там, но също ще си лагерник. Просто сещаш се, ще помагаш на малките от време на време, защото малко не ни достигат служители и другото. Извинете ме, някой ми звъни. Ало? Да, дойдох. Обаждат ни се родителите дали децата им са пристигнали, защото някой ги пращат с автобус. Добре, нека да ви разведа и да ви покажа каютите. Вие знаете си каютата. Да! Аз ще тръгвам. Насам. Това е вашата голяма палатка. Вие спите под палатка и сте в 4. Тук ви оставям. Ще се запознаеш с момичета си, те ще разведат и с лагера. Не забравяй, 2 часа. Какво става? Добре ли си? Да, паднах. Да. В 2 часа се чакаме отпред при лагерния огън, за да ви разпределя задачите, какво ще правите. Имате естествено 2 часа свободно време. Добре. Оставям ви момичета, че дойдат всеки момент. Дадено. Здрасти! Здравейте! Ти сигурно си новата. Да. Сега ще се представим. Здравей, аз съм съседката ти по спален чувал Лу. Здравей, Лу. Здравей, аз съм Мичи. Здравей, Мичи. И здравей, аз съм Рая. Здравей, Рая. Надявам се да не си лоша. Не съм. Защото Хейзъл... Хейзъл ли? Да, една от главните Оно. А кои са главните Оно, ако мога да знам? Те стрима. Мисля, че ти... Да. Аз? Страхотно. И Хейз. По-скоро са 4, извинявай, обърках се. Ти, аз, Хейзъл и естествено нашият много добър приятел. Какъв момче? Пак му за всяка година отбремем. Ще се видите. Добре. Това беше за този епизод. Гледате втора част на моето голямо семейство, кампиране, рок лагер. Какво ще стане? Ще дойдат ли пред лагерния огън? И кое е момчето? Също, дали ще има изненада, ще разберете по-нататък. Гледайте, това сме нашето голямо семейство. Абонирайте се за канала и го харесайте. Коментирайте и давайте идеи за видеа. До скоро!